В този урок ще разберем как може да създадем изображения от този тип, които са двутонови или тритонови изображения, приличащи на векторни. В доста от случаите е много по-добре да използваме такива форми, отколкото просто да сложим фотореалистично изображение. В този файл съм приготвил две снимки. Сега ще ви покажа как може да ги превърнем в нещо от сорта на това. Първо ще превърна слоя в Smart Object, след което ще създам един слой с настройка Posterize, като му сложа три нива. Сега ще натисна отдолу пак на слоя и ще дам New Adjustment Layer Black and White, като за всичките слоеве от този тип трябва да натиснете чекбокса тук. Сега какво става, когато променям тези настройки? Забележете, изчиствам някои от деталите. Виждаме, тази вратовръзка е абсолютно черна. С една от тези настройки тук ще успея да извада. Пример тук. Сега вече се вижда повече. Сега с тези настройки изваждам колкото мога от това изображение, за да изглежда добро. След което ще отида пак на този слой и ще дам Filter Noise Median. С 2 пиксела. Сега мога да дойда тук на Black and White слоя и да създам над него един слой с Curves. Както виждате от тук, може също да добавяме и изваждаме детайли. Да кажем, че с това изображение сме готови. Сега ще направим също за другото изображение, когато Smart Object Posterize. Важното е Posterize да е най-отгоре, както тук. Затова, когато създавам нови слоеве, първо натискам на слоя, иначе ще го създаде след него. Сега целта ми е това да не прилича просто на едно пятно, да се виждат листата. Като тук премахнахме и небето. След което ще създам Curves. Сега мога да сложа допълнителни настройки. Пример така. Проблемът, който се получава, е, че тези криви нямат анти-алайзинг. Това може да го видите, когато зумнете навътре. Виждат се квадратчета по линиите. Това може да го оправим, когато копираме с Copy Merge, например. Създадем си един слой отгоре. Сега ще го пейсна в Quick Mask. Първо натискам този бутон тук, за да влезна в Quick Mask Mode. След което ще дам Paste и ще излезна от него. Също така ще дам Inverse. И след това, като натисна инструмент за селекция, ще ми се покаже Refine Edge, въпреки че може и от тук да го пусна. Първо настройте от тук, така че да виждате какво правите. Има различни вариации. Това ме устройва. Тук мога да видя проблемите. Първо ще дам малко Smooth. Вътрешните не се оправиха. Сега ще дам малко Feeder. Може би ще намаля Smooth-а. След което ще дадем малко контраст.
но не прекалено много. Целта е да създадем антиалайзинга. След това ще дам New Layer with New Layer Mask. И ще го запълна с черен цвят. Ако съм го бурнал прекалено много, да натисна на маската. Тук ще дойда. Mask Edge. И ще сложа повече контраст. Като мога да преместя и това, за да го изсветля. Примерно така. Както виждате, с този метод може лесно да създадем графики от този тип и да ги използваме в нашия сайт.